Има много телефони с голям дисплей, красив дизайн и удобен интерфейс, но само един от тях успява да привлече милиони зрители за премиерата си, убеждава феновете да стоят на опашки и да се борят за покупка, разтоптява сърцата дори на негативно настроените. И това е iPhone. Здравейте, приятели! Аз съм Станислав, а в следващите минути ще ви представя видеоревю на едно от най-коментираните устройства на пазара за мобилни телефони – iPhone 6. Добро начало ще е да поясня, че Apple са известни с предлагането на качествени продукти, а качеството си има цена и тя е главозамайващите 1300 лева за iPhone 6 на българския пазар, но може да бъде оправдана. Смартфонът на Apple винаги е бил желан от мнозина. Една от главните причини е имиджът, който представя устройството. С новото поколение нещата не са по-различни. iPhone 6 е изработен брилянтно. Алуминиевото шаси, изящните форми и изчистения дизайн правят новата ябълка едно истинско бижу. Външният вид напомня за първия iPhone 2G, като запазва цялостната идея и изглед, но най-новото поколение изумява с изисканите си форми и новаторски подход. Вниманието към деталите е огромно. iPhone изглежда супер, когато го зърнете за бързо, но наистина ще ви впечатли, когато започнете да се задълбавате в малките неща. При това в дизайна не е мислено само за външния вид, а и за ергономията. Бутоните не само изглеждат чудесно, но и са удобно позиционирани и много лесни за натискане. Този за заключване е намерил място на страната на телефона, където е много по-лесен за достигане. Увеличаването и намаляването на звука се извършва посредством по-издължени копчета, а дори говорителят е поставен зад красива решетка. Тялото пък е извито и изработено от цяло парче алуминий. Да, под МГМ може да бъде огънато. Но пък е страшно тънко. Само 6,9 мм. В комбинация с малкия размер и ниско тегло, устройството е много лесно за разнасяне. При употреба в ръката си ще чувствате приятния допир до добре обработен метал и изобрени елементи, като единственият недостатък е склонността на телефона да се изплъзва по-лесно от непохватни ръце. Ако трябва да бъда педантичен, лентите отзад също са малко грозновати и не отиват на цялостния дизайн, а някои се оплакват и от камерата, която се подава с около милиметър отзад. Но това е цената, която Apple са платили, за да поберат всичко необходимо в едно изискано и адски тънко тяло. Стилът и качество ще ви поразят и когато започнете да използвате устройството. Телефон се отключва с пръстов отпечатък, като функция работи бързо и точно. Самата среда и интерфейса са добре познати. iOS 8 внася малки козметични промени и няма да предложи нещо много различно. Все пак, операционната система е по-бърза от всякога, а приложенията изглеждат още по-елегантно и предлагат още повече удобства. Акцент е поставен и върху Spotlight търсенето, което вече може да рови почти навсякъде и е изключително удобно за употреба. Малък детайл, но такъв, който ще използвате по-често отколкото си мислите, е показването на последно набираните контакти в менюто за мултитаскинг. Много удобна е и вградената клавиатура, като аз не бих я заменил с друга, макар вече да имате подобна възможност. Макар тук или там да се срещат малки бъгове и неточности, iOS 8 предлага едно наистина приятно изживяване. Голямо удоволствие е дори да се разхождате и с менютата на ябълката, а влезете ли веднъж в App Store, просто няма да искате да излезете. Всъщност познавам хора, които биха избрали iPhone 6 дори само заради геймърските му способности. За тях допринасят многото качествени игри от магазина за приложения, както и силният говорител и чудесен графичен ускорител. И добрия дисплей. Той най-накрая е по-голям. 4,7 инчов, но цветовете му са много точни, картината е детайлна и красива и никога няма да разберете, че пикселната гъстота е само 326 ppi. Това е един качествен панел, който ще предложи ясен и чист образ. За жалост, наличието на Home бутон и търсенето на симетрия оставя голямо неизползвано пространство от двете страни. Камерата също е важен акцент. Стърчи малко грозно от задния панел и кара телефона да се клатушка леко, когато е поставен на маса. Но тя представлява това, което трябва да бъдат мобилните камери. Бърза, точна и постоянна. Интерфейсът ти е много упростен и няма да затрудни никого. Настройките не са много, но кому са нужни повече. Натиснете бутона и телефонът ще направи чудесна снимка. При това бързо. Всъщност автофокусът става с немислима скорост и сякаш изобщо не съществува, но всеки път, когато разглеждате кадрите, ще виждате качество, точни цветове и добра детайлност.
Снимките изглеждат подобаващо почти при всяко щракване. Видеото от апарата също е с много добро качество, като детайлите са страхотни и всичко изглежда подобаващо. Много готина функция е способността за заснемане на видео в забавен каданс, като сами ще можете да избирате коя част от него да е бавна и коя по-забързана. Лек недостатък е, че резолюцията е 8 мегапикселова и не достига за 4K видео заснемане, което е крачка по-малко от конкуренцията. Но колко ли хора изобщо ще си помислят да снимат с такова качество? И ако мислите, че хвалбите за компанията от Cupertino ще станат твърде много, нека спомена хардуера. Apple-ски чипсет A8, 2 ядра по 1,4 ГГц и само гигабайт RAM. Но тъй като компанията сама изработва черкалъците за себе си и оптимизира софтуера почти идеално, ще разбирате за слабия хардуер само и единствено от писанията човешки. Никой не е идеален и iPhone 6 също не е. Батерията му е слабичка, несменяема, както винаги е била, 1810 мАч и ще ви изкара ден. Новото поколение дори издържа повече от старото, но като цяло животът на батерията е средняшки и няма да ви впечатли. За жалост Apple са им спестили по-голяма батерия, за да направят устройство дебело точно 6,9 мм. Но било ли е нужно? Да, със сигурност цифрите звучат мелодично, но главните недостатъци, които намерих на устройството, са свързани точно с дебелината. Натрапваща се камера, несигурен захват и слаба батерия. Другият са дразнещо големите рамки около дисплея, особено за 2014 година. Но всичко това са бели кахъри. iPhone 6 е най-добрият iPhone до сега, със сигурност, и може би най-добрият смартфон на пазара в момента. За първи път Apple-ското чадо е подходящо както за заклетите фенове на марката, така и за хора, тепърва прохождащи в смартфон средите. Само да не беше толкова скъп. Това от мен за сега. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, коментирайте го, харесвайте го и го споделяйте. А също така се абонирайте за канала ми. Освен това, може да посетите сайта SVZ Mobile, където ще намерите допълнителна информация за този интересен смартфон, както и за всички останали. Това е за сега. Чао!